в синхрон с съвременните тенденции в медицинското образование и стратегията за развитие на Медицински университет Варна, ръководството на университета е заложило разгръщане на възможностите за симулационно обучение във всички медицински направления на своите студенти, специализанти и докторанти. Симулатор с разработени сценарии за спешна медицина и симулатор за ехографски изследвания са новите попълнения в Центъра за симулационно обучение на Медицински университет Варна. Симулационното обучение е един от съвременните методи за обучение на студенти, специализанти и докторанти. И това, което в момента прави нашия университет и бъдещите му идеи, отговарят на тези изисквания. Така трябва да се провежда обучението. Начините на приложение на симулаторите са обосновани от целите на обучаваните. Ще се работи в група, както и до сега се провеждат упражненията по отделните дисциплини. Индивидуално ще бъде работа с специализанти и докторанти. Симулационната медицина се провежда в областта на хирургията, ендоскопската хирургия, гинекологията, кардиологията, образната диагностика, реанимацията и лечението на тежки състояния. Студентите реагират с голям интерес към участието на новите технологии в образователния процес. В началото интересът е към технологията. Впоследствие обаче интересът се насочва към това какво директно трябва да научи студента, когато мине съответното упражнение по определена нозологична единица. Всички студенти, специализанти и докторанти, пък и специалисти, дори биха могли да бъдат обучавани в бърза реакция и в правилна реакция при най-различни интензивни и спешни състояния, заплашващи живота. Хората, които се обучават, как да правят лечебни процедури, свързани с тези изменения и заплашващи живота състояния. Много по-лесно е и много по-правилно и много по-добре е да имаш някакви умения, първични или доста по-напреднали върху манекен, върху симулатор, тъй като никой не се е родил научен и винаги се правят грешки. По-добре е тези грешки да се правят върху изкуствената модулна система, каквато представлява симулатора, отколкото върху човек и респективно. Тогава, когато се случи истинска такава ситуация, хората, които се обучават, те ще бъдат всъщност и са готови. Така специалистите, които са преминали през подготовка върху симулаторите, са обиграни в правилна реакция при спешни състояния. Новите симулатори, които са два, са изключителна придобивка на Медицинския университет Варна, затова защото те са за първи път в България. Едновременно с тези симулатори пристига една така наречена библиотека от различни клинични случаи, които са събрани, подбрани и режисирани, така че да се играят като един сценарий. Сценариите, разиграни с симулаторите, подготвят специалистите в бързо и правилно поведение, за да може живота на пациента да бъде спасен. Процесът включва анализ на ситуацията и вземане на решения за адекватни действия в реално време. Този симулатор е не само спешна медицина, той е всъщност с клинични случаи от цялата медицина, така че всички студенти могат да се възползват. Другият симулатор дава възможност за упражняване на уменията в ехографското изследване. Особено трансъдофагиалното изследване е изключително важно, тъй като то трудно би се осъществило на живо при всички обучаващи се, при пациенти, тъй като това е една полуинвазивна процедура, при която е необходимо предварителна подготовка. Предварителна подготовка дава това, че лекарите могат по-бързо и по-точно да се справят вече стандарта на последователност на усвоените умения се затвърждава предварително, психологически, емоционално, така че при работа на живо в последствие всичките тези придобити умения влизат в действие. Тогава грешките са по-малко, успехът е по-голям при действителното приложение на тези умения. Оценяването на студентите е заложено в софтуера на симулаторните модули и се извършва чрез точкуване на успешните реакции на обучаванията.